В момент очакваме отеца да хвърли кръста. Той беше хвърлен. Видяхме кой го хвана. Кръста изчезна. Кръста. Видяхме момчето, което хвана кръста. Кръста беше спасен, уважаеми зрители. Сега момчета се къпят за здраве. Момчето, което хвана кръста. Ще разберем на колко години е той. За първи път ли влиза в водите на Соловеева река? Нека да го видим. Оператора Вилян Минков е с мене. Здравейте, на живо сте в ефира на Айтоска младежка телевизия. Как се казвате и на колко сте години? Йоан се казвам, почти на 18 години. На 17 години. За първи път ли се включва? Не ми е за първи път, за втора година се включвам. За първи път хващаш кръста? За първи път хващам кръста. Започна годината с успех. Какво си пожелаваш за годината? Пожелавам на всички да са живи и здрави и това е най-важното за напред годината.